Не е такова. Тежестта минава на десния крак. На десния. Отваряш ралото и смело напред пак. Така. Тук е леко, след това е леко. Няма да буснеш. Кайо, кажи чао. Дясното коляно е наляво, а лявото е надясно. Трябва лека скорост да има. Долу, чакай. Сега отиваме при нея. Само напред на рало. Това е, само напред. За да не се буснеш трактора от дясното коляно вътре. Ето като Кайо. Не гледай нагоре, няма Кайо, топли ти покажеш така ти кухна направи. Топли? Ето така на бабуните, много ти хареса. Ето ти е бабунка. Хайде, давай сега. Бабуните, не бамбонка. Бамбонките не е... Аз те пуснах пак, аз съм виновен. Исках да направиш бабуните, затова така стана. Разбрали ме? Разбрали ме? Исках да го направиш бабуните, затова така стана. И така да кажеш. Ела към мен. Ела тук при мен. Ела при мен. При мен. Аз съм тук. Пък не съм разбрал. Браво! Кайко! Браво! Готов ли си? Айде си ме напред там. Чао! Иди ми чао! Добре, иди напред сега. Внимавай! Айде давай, тръгваме напред всички. Давай тати пред теб. Всички. Кой? Няма никой да тебе с мен да се говоря. Отиди при тата. Тата за ядрото страна. Дава ли? Това не мога да... Нема да правиш рао. Никакво рао не се прави на тази писта. Не. Аз се бутах и спираш. Не може така. Не, какво? Не, абсолютно. Никакво рао. Няма. Тук съм аз. Няма да отидеш сам. Няма да правиш никакво рао. Разбрали ме? Престани с рао. Не искам да виждам рао. Не спирай ме. Аз се бутам, той спира. Ти за какво те бутам тогава? За какво те бутам, не знам. Не мога да разберем какво прави. Защо спираш тук? Не спирай ме. Не спирай ме, как ти казах, бе. Ела тук при мен. Не бягай, ела при мен. Ела при мен, бе. Ела при мен. Защо бягаш? Аз не мога да разберем какво е това. Не. И да не си спял. Никакво спиране. Никакво рао. Не. Абсурд. Без рао. Не. Защо спирам? Няма такова нещо. Никой не спира, само ти спира. Не може така, не. Какво е това спиране, не знам. Сега да да спреш пак. Няма да спираш. Чули? Така. Няма да спираш. Никакво спиране. Искаш да паднеш ли? Тогава нека това сме върховете на ските. Тук си бръмбат. Как ще се спечела на мисля? Добре. Да не би пак да ти хареса? Да не би пак да ти хареса? Как може да ти хареса? Аз не мога да разбера как ти хареса. Gordo, che è la merda, non dà un po' da Питайте как ти хареса. Пита да ни хареса.
това ми харесва. На тебе какво ти хареса, не знам. На синия. А той е Дубанско той. Той е Дубанско. Караш още, не така. Не към него. Не към него.